Здравейте хора, аз съм Монидон 2001, до мен е брат ми и братът на мистер Жиле. И снимаме клип. Вадил! Който да бе? Привет! Привет! Значи сега... Ау! Мистерио! Пък, имаш в ръката стрела. Стрела в ръката. Мистериос! Спри! Престани, бе! Ти седиш на едно място! Не седа на едно място. Не, Вики викам. Не. Той си яде ябълка, човека. Абе, престани да ме стреляш, че ще... Добре, ай си. Какъв кабелствон имам? На тиквата си. Омага! Не ма снимай! Не ма снимай! Не, той ма снима! Абе, да, и с женски скинове сме, защото ми дават много... Искаме диаманти от админа. Аз имам един диамантен костюм. Заради... женски скин. Ох, Върни ми наградника. да бе, идвам до тебе, сега ти го връщам. Денсинг Да се стан. скриеш ти. Така. Какво да си Сега? сложа? Чакай, какво да си сложа за хапка? За Хора, шапка. Си сложа стълби. Аз съм си сложил таплата в бели. пакайте си хора. Кой иска да види стълбата, като глас пейне? Аз знам, че към Аз глас. трябва да си... След малко ще ми се щупи лъка. Само Кирка, What the fuck, стълбата е много по-голяма от вас, Пейна. лука ми е на 36 удара. Ара, покажи да се спирка. Омага, дядь ти парашута, заради него останах на половин сърце. Кирката не може. Къде си пъти, бе, Васко? Почваме да се цепиме, Викторе. Не още, не още. Добре, след малко. Сървъра ще бъде в описанието. Омага, сървъра ще бъде в описанието. Омага! Сървъра ще бъде в описанието. Омага! Някой не спомняте, че сме геове. Омага! Кой иска да ме види стълбата? Вижте, елате да си изкачвате. Аз имам стълба. Аз имам глас пейн. Стълбата е като глас пейна. Омага, май пак забих, ще напиша в полм. Така да се, нали, отбъбна. Че явно съм бъбна. Айде, На Виктор я беше... пакетите. Това Виктор беше, това Виктор беше. Говоря като Йода. Ай, спри да ям си спагетите! Не бях аз. Толкова... Ай, спрете, бе, хора! Омага! Айде, после. Да, готово. Правих си... Оно барелинките, деца 4 по стълбите, Васко си го хекна. Дай, давай! Ударил съм го в главата ли? Не, аз ще го хекна. Аре, излезте, бой! Оцелих го! Вики, той е най-слабия О, от пак го бате! оцелих. Единия поне да ме стреля. Да, двамата. И вие ме стреляхте двамата. Ама бяхме Васко! бяхме тогава двама. Ай, цели! Абе, Ники, Виктор се стреля. това да не сърца. Вземи това, бе, Викторе. Първете. Вземи това. Вземеш ти. Бъгнал ли съм? Да. Добре. Да, бъгнав. И затова като те стрелям не ти вземем. Престанете за малко, защото като се холна ще ме оцели. Здрав, колев да гейм! Готово. Така. Направих си. Добре, че си сложи това. Сега не можеш да ме изстрелваш лесно. Какво си сложи? Това. Кажи му името. Стълби. Това ще е лесно. Оцелих без да искам манол. Ай, стига е, Виктор. Васко. Къв манол, бе? Манол, вика. Да, без да искам да оцелих. И двама мангали ма Аз стрелят. не съм манол, аз съм си мисля. Сега, която ми вземи. Сега ти ми вземи айтемите да не изчезнат, после си ми ги дай. И всички. Ти умря ли? Хора, златните ми, диамантените ми, такива си изчезнаха. Бутушите ми ги няма. На мене пък ми ги няма уния, панталоните. Взех си циганските айтеми. Аз моите Бутушите ми къде са? Диамантените.
Ще направиш нови. Ти ще ми направиш. Спри, докато се качвам, бе! Долу са! Ами вземи ми ги. Нямам Ела ми място. кай са нещо, бе. От Ако искаш ще ходя до старата къща, а? Ако искаш ще си взема енчантнати айтеми. Не е честно така. Аз какво да направя? Зипки. Ме цепите, мерси. Не е честно и ти да ме цепиш, докато аз си Фак! Самоубих се! Също Напротив, защо изписа, че Васко ме бутна? защото Васко те застреля ти докато падаш. Не ме оцели. Не, защото аз го стрелях през това време и той без да иска падна и... Долу сайта ми там на входа. Моите ли? Не твоите, бабичко. Баба ли ма нарече? Не, Да, Леля. папо. Дай фали ме бутушките. Те, Аре бе, кой откъде ме стреля по дяволи? ето. О, вижте. Ето, Ей, Васко, какво са хилиш там, бе, мръсна маймуно? Ей, сега, Васа. Ама не е честно, вашата кола е по-висока от нашата. Там прас. голямо прес. Ако искате да отидете Дай ми направо. бутушки, дай ми бутушки. Реалния живот, когато се биеш, Ники, това ще го кажеш ли? Отидете, ако искате в моята да ви е по-висока, тя малко. Ще да оцеля Никито. Ти ли, мършава съм рече. Ники, дай ми бутушките. Аз ти ги Ще дадох направя- долу. А? Аз ти ги дадох. Не ми ги даде. Долу ти ги дадох. Чай, стоп, тайм-аут съм. Стоп, бе, Кинев. После бързо, забърни лекси! Ей, един е отстрелен. Оцелих ли? Васко два пъти го уби, го удари. Ой, мала, пак убих го. Аз слизай ти там, бе. Ой, мала, пак и Виктор оцелих. Папай! Оцелих ли те? Колко казах, бе? Стоп. О, ма, умря ли, бе? Станах едно и половина. Жив ли си, бе? Не, вече не. Не. От мене. Не ми взимайте айтемите, бе. Не е жив, защото го уби гея. Той е хея, ама. Ама е гея. Защото го уби гея. Гея мирише на гея. И на Майнкрафт или... Майка Гея мирише на гея. И да, хора, това беше от нас. Си видим Аз някой друг.